В края на 80-те години се родиха едни от най-култовите парчета на група Ревю. Това са Ала Бала, Шарената сянка, Директор на водопад. След 10 годишна пауза Ревю се завръщат с албумът си 10. За този албум разговаряме с Васко Гюров и Мишо Пешев. Заедно с тях ще се опитаме да станем част от една нова генерация. Здравейте, момчета! Здрасти! Искам да ви попитам, защо кръстихте така албума 10? Това емблематично название ли е? Те беха 10 000 парчета и ние махнахме повечето от нулите и станаха 10 така. 10 не е ли, защото се завръщате след 10 години? Поне аз така си го обяснявам. Не само заради това, в никакъв случай само заради това. Много неща са. 10, такова хубаво число, харесване на всичките и затова 10 Божи заповеди, да речем. Как успя да изкристализира албума във времето? Зная, че настоящите парчета на Ревю са създадени преди няколко години. Може ли Васо да ви каже? Да, всъщност Васо е инициатора на този проект. Преди няколко... Половината са създадени преди няколко, другата половина са от последната година, мога да кажа. Даже тези, с които ще тръгваме след закускане, закускания първия клип, следващите 2-3, на които ще правим клипове, са съвсем нови парчета, така че не бих казал, че че целият албум е изкристализирал и че е плод на предишни години някакви, 50% може да се каже. Половината е съвсем пресно, половината са по-стари парчета, които аз тогава не съм свирил с никой. Или пък свирихме с камион, но в редакцията имахме някои неща, които нищо не сме издавали. Просто реших да ги вкарам в този албум, което мисля, че може да си го позволим. Мисля, парчета хубави, които заслужават да влезнат в един албум, но това пак, казвам, са 3 парчета, за които става въпрос. Васко, какво прави през тия 10 години, докато ги нямаше останалите съставни части на групата? Те бяха в странство, знаете. Занимавах се пак с музика изцяло, от една или друга форма. Музика и всичко свързано с нея. Искам и с двамата да поговоря относно звученето, настоящото звучение на групата. Вие сте и модерни, и същевременно с това сте запазили старото Ревю, старата си същност. Важно според мен да се запази старото звучение по някакъв начин, само че естествено пресъздадено в днешно време ще бъде доста по-различно. Освен това факта, че липсва китара в парчетата, по-точно тя не липсва като звук, но няма китара. По простата причина, че решихме с Васо да няма китарист от сега нататък, заради Бойчо, който почина. И за какво говорихме точно? За звученето. Да. Звученето е едновременно модерно и автентично и плюс това според мен е доста оригинално. Просто естествено имаме влияние от много неща, от всякакви видове музика, но общо взето Ревю на оригинална музика. Не виждам никакъв аналог и нещо, с което мога да се поставя и да кажа звучи ми като това или онова, което за мен е много ценно. Аз не мисля, че ние свириме New Wave. В смисъл, никога не съм искал нито New Wave точно казано да правиме или да правя аз специално, нито пък пънк, както на други места съм чул, че ни сравняват с пънк, даже скоро имаше някакво такова изказване родоначалниците на българския пънк, което аз нямам такива претенции. В смисъл, нашата група никога не се е отъждествяла нито изцяло с пънка, нито с New Wave. New Wave е все пак и широко понятие, доста нова вълна, това може да значи много неща, но тогава, края на 80-те години, когато се появи, така и тук вече беше на мода дошла, може би така беше най-близкото до това, което правихме, но в момента в никакъв случай това, което
свириме, не бих го... окачествил като такова. Да, Просто тогава влиянието на времето беше абсолютно нормално да има някакво влияние от New Wave и от панк и от такива неща. Нали? тогава са минали доста С години. много години. Така си останал малко, мисля, така спрял в развитието с дадените имена за тогавашното време. По принцип си мисля, че все по-трудно ще става да се определя какъв стил свири някаква група, защото вече нещата отиват на там, че все повече се смесват стиловете. И аз винаги ми е било на мен лично трудно да кажа още преди време какъв стил свириме, камо ли сега. Кои са ви кумирите в световен мащаб, ако щеше в български? Ти каза, по отношение на нова генерация не се съмнявам. Да, за българските ясно е, че Димитър Вов и Бойчо, нали, то не е напразно, затова е посветен на тях албума. Не само за това, че сме имали допирни точки, ами защото за мен са едни от така стълбовете в българската музика, такава, как да я наречем, не знам, забавна или по-точно тая, която сме правили ние, групите. Аз лично всякаква музика ме кефи, интересувам се от всеки вид на музика. Мога да кажа съвсем спокойно за българска музика ли говорим или изцяло? Изцяло. Мога да кажа, че съвсем спокойно Депеш, мога да кажа Stranglers, мога да кажа Pink Floyd със сигурност. Има адски много, просто не мога да ги изброявам сега в момента. За световната музика много би трябвало да говорим, нали? Както харесвам крайности от сорта на Primus, нали? Les Claypool в случая също ми е така, може да се каже кумирно, то е така доста, губим се думата, така доста строго определен смисъл, тесен специалист, ако мога така да го нареча, но това не значи, че с него се изчерпват, нали, всичките ми кумири или такива хора, които уважавам. В предишното ревю може да се каже точно тогава така беше модерно да си дарк. Нали? Ние не сме били толкова дарк. Нали? Парчета от сорта на Ала Бала и Черната сянка, те са точно обратното нещо, така че в никакъв случай няма такова желание. А това, че специално закуска изглежда по този начин е чисто така визуално решение, съвпадение някакво за момента, нали? По този начин ни хареса. А къде сте снимали? В интерес на истината ние правихме 2 дена снимки, един от които даже трябваше да има други участници в клипа, други герои с друг сюжет, но нещо не се получиха нещата и на 3-ти ден снимахме в киноцентъра, в студиото на Стани Богат, където там станаха най-хубавите снимки и точно това, тия, които са на черния фон, на тъмния фон, които най-много присъстват, те са направени там, нали? Значи те са правени в последния момент и другия вариант беше на Мишо в един апартамент, където импровизираха нещо като фотолаборатория. Червената къща. Червената къща. Червената къща беше първия снимачен ден, нали? Но това третия ден, от който влезаха най-многото неща, бяха в киноцентъра и в този апартамент. Как закусва група ревю? Какво води? С една ракия. Има ли салата към ракия? Не, аз с плове закусвам естествено сутрин. Не естествено, но аз сигурно с плове закусвам, а и Мишо не мисля, че с ракия закусвам. Иначе е хубаво така. По някой път, на 2-3 месеца един път, мисля, че за всеки е хубаво да закусва с айде не с ракия, но с бира, може би. Е добре.